Георги, хайде стига се влачи като народна песен. Хайде, Георги, влизай. Добър ден, добър ден. Добър ден. Чакай, че забравих за какво дойдох. Да. Дай на тарелка кебабчета, един буркан лютеница и кори за баница. Че тук в Англия тяхната храна нещо не ми понася, пък нашата си е наша, нали знаеш? Цял ден обикалям да търся български магазин и добре, че беше голямата табела отвънка. Мамо, може ли вафла? Георги, нали се разбрахме нещо? Полегнала е гергана. Извинявай. Зелена. Ало, Снеже, кажи! Къде си, бе, Ванча? Никаква те няма. В Англия съм, Снеже, на екскурзия. Тък му намерих един български магазин тук в Манчестър. Как се казваше магазина, бе, Георги? В новия български магазин, бе, мамо. Мини маркет България. Чули го? Снеже, айди после ще се обадя, че ще плащам, бе. Айди ще ти купя един магнит, ей. Приятелка.